Когато за първ път се научих да пържа яйца, просто предположих, че настойката хай на печката е за хора, които нямат време за глупости. Искате яйца, бам, висока температура, хайде. Така че аз сготвих яйцата по този начин. В продължение на 10 години. Цяло десетилетие на хрупкави, гумени, това препечено ли е пържени яйца. И си мислех, че са напълно нормални. Искам да кажа, че бяха сготвени, нали? Бързо напред, до момента, в който най-накрая се научих как всъщност да готвя яйца. Ниско и бавно. Разтапяне на маслото, нежно изсирване, пухкави облачета, радост от закуската. И така, един ден виждам как приятелката ми нагрява тиган, за да направи яйца. Тя го включва на висока степен. Стари навици, нали? Аз небрежно се приближавам, намалявам на средно ниска степен и просто казвам довери ми се. Тя отхапва една хапка и целият ми роглед се променя. Устата й е пълна и тя казва: чакай, яйцата могат да имат такъв вкус. И така, да, поуката от историята, високата температура не ви прави бързи, тя просто прави яйцата ви да имат вкус на съжаление. Ударете един лайк, ако ви е харесало, и посетете нашият магазин за био и супер храни.